приятели, това е влог от рибарското селище. Тук съм на детската площадка. Ще снимам. Няма много да говоря, защото има други деца. И така, да. Бързо се бързо. Ще вляза ето това. Влизам. Ей, тук съм! Къде си? Качих се. Няма да се спускам през пързалката, но ще мина другаде. Също мина. Аз съм с стопчета. Възикам се, не съм с стопчета. Преминах и съм на това. Даже там е котцето долу. Коце! Ела? Ела, тук, не, коци, тук, ела. Той иска да се качи по пързалката сега, да дойде точно при мен, където съм. Пък аз май ще сляза. Също ще качвам и снимки от влога. Ето го котцето. Добре, сега държи телефона и снимай, ама не закривай камерата, снимай мене как се спускам и после аз снимам тебе. Това е стълбик. Не, аз няма да спускам там. Да се завърча краката, не се навирай в мене. Страшно ли е Африката? Скача си в реката изобщо. Добре. Влизам долу. Сега ми покачи хора си. Смея да се спуснам през пързалката. Наистина то удар тук и заради това се спускам. Синята пързалка има да не е страх хора, но правя го. Само за вас. О, няма да го правя. Мама, деценце долу. О, много толкова вътре. Сега се качва и идва. Каме се с котцето. Пуснахме се обаче, толкова беше ужасно, защото буквално тъпнахме в пясъка и котцето се в обувката има пясък и си маха пясъка пързалка. Се спуснахме. И то никак така да сме се спуснали нормално. На влакче се спуснахме. Нали знаете какво е влакче? Ако не знаете, аз ще обясня в коментарите, ако са включени. И така. Изкача на батута. Сега. Добре, сега дай и мен ма снимай. По-надолу! Не, очи, назад е. По-надолу. По-надолу, наклони телефона. Ой, ти така снимаш небето. Наклони телефона, така. Не, няма да търсим телефон, че просто си му казваме. Ето ми ги обувките. Ти си показваш ли? Ти се показваш. Добре. Аз се показвам мен, а ти се показваш сама. Ми се на въртележката и се завъртим. Защото ни се зави свят. Еди коцела!
Ама се вървих на купленко. Такъв е бъдето. Не знам дали се взе. Много бързо. Какво? Ох, хора! Не ми стана лошо на тази въртележка и още се бърчен заради котето. Коте, стига! Стига, моля те! Ще се щупя кръка. Коте! Стига! Тук оставих на въртележката, аз учех някъде. Другаде. Май това ще завършиха на това видео. Много е яко. Много яко се прекарахме. Много харесва. Малко тръгваме от тук, за жалост.